Здравейте с поредни въпроси, които сте ни изпратили, скъпи приятели. Илян Бошков задава общо взето един от най-широко разпространените и коментирани въпроси във Формула 1. Колко е важно да имаш конкурентен автомобил, за да постигаш титлите във Формула 1? Защото тази година той води много спорове за това как в крайна сметка Макс Верстапен е изпреварил Хамилтън, как през 1994 година Сена отива в Уилям, за да има най-добрия болид, но се оказва, че колата не е като през 1993 година, как по един или по друг начин се говори за това как в последните години Льюис Хамилтън е спечелил титлите си с най-добрата кола и същото сега се случва с Макс Верстапен. В крайна сметка, кое е определящото, болида или пилота, най-общо казано? В крайна сметка във Формула 1 винаги успеха идва тогава, когато един изключително силен пилот, шампион, попадне в един изключително силен екип с изключително силен автомобил. Не винаги обаче тази комбинация се получава и не винаги успеха на лице. Има много случаи, в които най-силната кола не печели титлата с най-силните пилоти, които тя има. Аз примерно веднага се сещам за 81-ва година екипа на Уилямс. Саун Джонс и Карлос Ройтеман. Или пак Уилямс с Нелсън Пике и Найджел Менсъл през 86-та година. Така че това са задължителни условия, но за да се стигне до крайния успех, трябва да има изключително много хармония в взаимоотношенията, в работата на отбора, във всеки един аспект. Защото ето и Ферари, примерно, започнаха с най-бързия автомобил, реално и в квалификациите, той остана на изключително ниво до края на сезона, но имаха страшно много пропуски в един куп важни компоненти, за да спечелиш титлата. Така че най-добрата кола сама по себе си означава първо най-бързата кола, второ най-здравата кола, трето най-адаптивната кола и четвърто най-удобната за каране на дадения пилот. И за да получи всички тези компоненти, обикновено се работи години наред и се създават тези връзки, изграждат се тези автомобили от целия инженерен екип, за това те да бъдат достатъчно удобни дадения пилот, който обикновено винаги е избран, да бъде шампион. И не може да се обесцени нито един успех. Нито успехите на Хамилтън в последните години, нито успехите на Фетел в ерата му с Ред Бул, защото съм чувал също доста тези в тази посока. Нито която и да е победа на един пилот с даден автомобил. Просто тази година, примерно при Макс, вече след печелената титла, чисто психологически се получи едно допълнително балансиране на неговото усещане за успех, за начин на работа, за начин на водене на битка, вече не с Хамилтън, с Шарл Люклер, примерно в първата част на сезона, и след това изграждане на изключително добър финал на шампионата с един автомобил, който реално доминира, с така едни взаимовръзки, които изглеждаха наистина на много добро ниво. Сега, динамиката във Формула 1 е такава, че ти никога не си сигурен, че това ще продължи безкрайно. Защото, примерно, Ники Лауда и Ферари 75-76 година започват по един изключителен начин. И след това знаете как отношенията се чупят, след като Ники разбира как веднага след неговия инцидент Енцо Ферари звъни на Фитипалди, звъни на кой ли не, за да ги кани веднага да го заменят. Просто усеща липсата на доверие в това, че той изобщо ще може да бъде достатъчно добър пилот. Та печели и през 77-ма, обаче вече връзката е скъсана. Така че това е от ключово значение и аз бих казал, не е само това да имаш най-добрия автомобил, трябва да имаш и най-добрия екип и да имаш най-добрата подкрепа, за да стигнеш до успехите, които често пъти можеш да имаш, дори когато не разполагаш с най-добрата техника. Но ако екипа стои за теб, могат да ти помогнат да спечели. Защото, примерно, 2007 година Хамилтън не разполагаше непременно с най-добрия автомобил. Ферари в огромната част от сезона, 2008, простете, с Фелипе Маса разполагаха с по-добра техника, но, примерно, повредата в Унгария или това, което стана в Сингапур, доведоха до безкрайно ценна загуба на точки за тях. Така че отбора в същото време на Макларен беше твърдо зад Льюис и нещата се получиха. Благодаря за въпроса. Ще бъдем отново заедно скоро.